Инициативата за Асеновград продължава втора година. Чрез творчески работилници проектът стимулира екологично мислене сред гражданите. Какви резултати отчитат от инициативата и с какви нови проекти са се взели, ще разберем сега от нашия колега и екоактивист Владимир Гешев, на когото казвам добро утро. Добро утро. Откъде дойде идеята за тази инициатива за Асеновград? Идеята дойде доста спонтанно, но всъщност получих и вдъхновение за нея. Много хора твърдят, че получават вдъхновение от природата. Това е валидно и за мен, но в този случай по-скоро получих вдъхновение от замърсяването на природата, отколкото от самата природа. В Асеновград, откъдето съм и аз, има едно много красиво място около реката, на което често ходим с моите приятели и това се случи миналото лято, точно преди да започне инициативата, юли месец. Някак си казах, вече е време да направя нещо, защото винаги съм бил така настроен, че грижата за природата не ми е била чужда. Но си казах, че ако искам да направя нещо, което да е по-значимо, трябва да вложа повече усилия, за да може да достигне повече хора. И всъщност финално решение взех на един фестивал в Бургас миналия август и веднага, когато се върнах от фестивала, си казах, започвам. Кога стартира реално инициативата? Инициативата стартира на 23 август и затова всъщност отбелязваме и рождения ден на инициативата другата седмица. Тя става на една година, от което сме много щастливи с моите приятели, с които поддържаме инициативата жива. Колко голям е екипът, с който работите? Споменахте вече вашите приятели, които са неизменна част от инициативата. Те не само са неизменна част, те са и в основата, и в създаването, и още когато тя беше само идея, дори в избора на име за инициативата. Ядрото на инициативата се състои от около 6 постоянни приятели и познати, така да се каже. И всички останали, които са приятели на инициативата, вече са десетки. Какви са основните цели, които си е поставила инициативата? Какви са дейностите, които искате да извършите? Както ви казахте, тя е екологична инициатива с екологична насоченост, но всъщност, освен да почистваме зелени площи, градски и околоградски, както и местности за отдих, които са също в града и около града, ние целим и облагородяване на Асеновград, т.е. да направим града по-приветлив. Освен това, работим много активно върху това да променим гражданското самосъзнание. Както вече казах, аз съм от Асеновград, израснал съм там и често съм се сблъсквал с проблемите на Асеновград, като безхаберието, като вандализмът и според мен имало винаги крещяща нужда от промяна на гражданското самосъзнание, така че ние се опитваме да възпитаваме у хората едно чувство на лична отговорност, но по най-позитивния възможен начин, т.е. не насаждаме вина и по никакъв начин, защото сме просто едни граждани, които искат да направят нещо добро за града си. Сега тук идва въпросът, намерихте ли достатъчно съмишленици, подкрепа за инициативата и за вашите дейности, с които искате да облагородите вашият град? Да, очудващо, инициативата започна с огромен ентусиазъм от мен и моите приятели, но с не чак толкова ясна структура за всяко едно събитие, което ще направим. Но много бързо, още с първото събитие, започнаха да идват идеи за следващите събития, които, освен почистващи са и творчески работилници, за тях може би ще кажа малко по-късно. Но да се върна на въпрос ви, още от второто ни почистващо събитие, което направихме в един от асеновградските паркове, с нас се свърза една пловдивска неправителствена организация, с която продължаваме да работим и до днес. Освен нея, си партнираме и с други неправителствени организации, както и с община Асеновград, община Пловдив и така да се каже, получихме наистина много помощ, срещнахме приятели в тяхно лице и партньори, разбира се, така че за нас беше огромно удоволствие. Намерили сте съмишленици, които със сигурност ще продължават да ви съпътстват по вашия път. Какво предстои сега в инициативата? Какви са новите дейности, новите проекти, с които сте се взели? Най-новото в инициативата, за което не толкова хора все още знаят, е един проект, който спечелихме тази година.
Проектът е свързан с устойчивата мода. Той ще бъде реализиран в следващите месеци, август, септември, октомври, ноември и евентуално декември, в зависимост от мерките и времето. Устойчива мода, това звучи много интересно. Малко по-далеч от почистването на градската среда, но с какво е свързан но този пак проект? Е с екологична насоченост проекта. Той се казва Стара дреха, нов живот. И всъщност е дори не само екологичен проект, а и социален проект, защото цели включването на хора от малцинствени групи или в не толкова равностойно положение, така да се каже. Ще искам да бъда изненада, но все пак мога да задам основните линии. Проектът цели да развие умения у хората, които ще участват в него. Това са шивашки умения и умения за прекуряване, за шиене на дрехи, да им даде познания по моден дизайн, да им даде познания по съчетаване на цветове, познаването за материите и плотовете. А всъщност основната идея на проекта е да се повиши осведомеността сред младите хора и сред цялото население за това какви негативни влияния има бързата мода върху екологията и върху околната среда, иска да кажа. И проектът ще завърши с едно доста любителско, но ще се опитаме да го направим по-така грандиозно модно ревю на територията на град Асеновград. Когато се запознах с инициативата, точно това ми направи впечатление, че на края, на финала на именно на тази инициатива, на този проект, как беше стара дреха, нов живот, да. Ще има демонстративно ревю. Какво ще представлява това ревю? То ще представлява ревю на дрехи, по-скоро на туалети, на съчетания от дрехи. Първо, които сме изработили заедно с нашите участници на работилниците по на шивашките ателиета. Те са дрехи, които са или от раковата на баба, така да се каже, стари дрехи, наши стари дрехи, които имаме, или дрехи втора употреба. Ние искаме да насърчим и пазаруването втора употреба, защото знаете, че в магазините втора употреба първо има доста уникални дрехи, които много хора обичат да са различни и никой да няма като техните дрехи, което е добре. И също така предотвратяваме купуването на нови дрехи постоянно, което е вредно за околната среда. Така че ревюто ще представлява своеобразен микс от ръчно изработени дрехи от нашите участници, от дрехи втора употреба и от наши си дрехи стари, които са, няма нужда да се прекоряват, те си добре, просто искаме, нали, в съчетание с знанията, които ще им дадем за модния дизайн, за съчетаването на дрехи и за материите, да видим как те могат да направят едни първи крачки в модата. Звучи много интересен този проект и това, което ще се случва. Включват ли се много доброволци и в цялостната инициатива за Асеновград, които да ви помагат и в разчистването на градската среда? Да, много е относително понятие, понеже за един град като Асеновград, за мен доброволците, които се включват, са много. Имаме събития, на които са идвали 40 души, имали сме събития с много малко, с 15 души, имали сме събития с около 60-70 души, на едно събитие имам предвид, което за мен е не е никак малко, но е факт, че не само бройката на доброволците, които се включват на отделните събития, има значение, а има значение и броят на хората, които подкрепят инициативата по един или друг начин. Например, в интернет имаме много такива хора, които са наши приятели. И, да? Да, това е много важно да кажем за финала. Как хората могат да ви подкрепят и как могат да се свържат с вас? Могат да се свържат с нас в страницата ни във Facebook. Тя е, както е името на инициативата за Асеновград, също и на нашата Instagram страница. Могат да се включат с каквото желаят. Ние особено обичаме идеите за събития. Много приветстваме, когато хората, няма значение дали са от Асеновград или от околността, може и от Пловдив, когато ни дават интересни идеи за събития. Защото още в началото, когато започнахме да правим и творческите работилници, и почистващите
случващите събития, а отправихме призив към всички хора да ни напишат това, което искат те да видят като промяна в Асеновград, и ние ще направим абсолютно всичко възможно, за да реализираме тази промяна. Това е много важно, че се слушвате в гласа на хората и в това, което те искат да се промени в тяхната градска среда. Много благодаря за този разговор. Владимир Гешев, екоактивист за инициативата за Асеновград в студиото на България сутрин.